Здравейте! В това видео ще научите как можете да поканите членове към училищния канал. В DIT има два вида потребители. Единият вид това са администраторите, които задават предизвикателства и модерират дейността в канала. Вторият вид са потребителите, които изпълняват зададените предизвикателства. За да поканим потребители в канала ни в DIT, е необходимо да импортираме файл, който съдържа имената и имейл адресите им, разделени с запетая. Всеки потребител трябва да е на отделен ред. Нека да видим как става това. Отваряме текстов файл, например в Notepad, в който записваме на всеки отделен ред данните за всеки потребител, който желаем да поканим към канала ни. На първо място записваме имейла. Поставяме запетая, записваме първото име, поставяме запетая, записваме второто име. След това преминаваме към следващия потребител, Петина Димова. Записваме имейла, запетая, първо име, запетая, второ име и така нататък. След като сме въвели данните за всеки един потребител, който искаме да поканим, записваме този файл. Например, като демо импорт. Много важна подробност. Когато записваме текстовия файл, тъй като има текст на кирилица, е необходимо в енкодинг полето да е избрано Unicode. Записваме този файл. За да поканим членовете, които вече въведохме в текстовия файл, е необходимо да отидем горе, вдясно на канала, към който искаме да ги поканим, и да изберем опцията Импорт на нови членове. Ето тук избираме импорт файла, който току-що създадохме. Отмятаме опцията Изпрати имейл покани. Това означава, че всеки един член, който се съдържа в този файл, ще получи покана да се регистрира и присъедини към нашия канал по имейл. Ето тук може да добавим някакво лично съобщение към поканата, след което натискаме Импорт. Виждаме, че 3 от 3 членове са импортирани успешно. Ако има някаква грешка в импорт файла ви, тук няма да се покаже пълния брой на членовете, които сте опитали да импортирате, а само тези, които успешно са били импортирани. Какво става сега? Всеки един от тези 3 членове получи ето тази покана да се присъедини към вашия канал за предизвикателства. За да се присъедини, трябва да натисне ето този бутон. След като успешно импортирахме 3 членове, можем да ги прегледаме или натискайки този бутон, или натискайки бутона членове ето тук горе. Ако това са администратори, можем да ги зададем като администратори още от самото начало. В ето този прозорец може да следим хората, които са поканени и все още не са приели поканата ни, и хора, които са поканени, приели са поканата и вече са станали членове на канала. Ако желаем да изтрием покана или потребител, използваме хиксчето. За да изтрием администратор, трябва първо да му отнемем административната роля, след което ще можем да го изтрием. След като вече сме готови и сме импортирали членовете на канала, можем да преминем към създаване и отправяне на предизвикателства. Благодаря!